Така, здравейте, и днес ще ви покажа как да замалите някоя част от клип с Camtasia Studio. Значи за начало влизате в Camtasia Studio и натискате отгоре, където пише Import Media. Така, чекате да зареди. Си избирате някой клип. Аз ще си избера примерно този. Натискате Open. Сега той трябва да ви зареди. Така, когато ви зареди, ви излиза ето тук. Хващате го и го предърпате ето тук долу. Сега си избирате някаква резолюция. Най-добре най-голямата. Така. Close. Сега идвате на Callouts. Давате надолу. Натискате ето тук. Blur Callout, където пише. Избирате го. Сега той ви излиза тук. И примерно го слагате ето тук. И пускате клипа. Така, здравейте, и днес ще ви покажа как да си направите лого за вашия клип. И сега той тук така си седи. Може да го големите или да го смалите, както искате. Може да го направите по-дълъг, примерно тази част целия клип да е закрита, както искате. Ваше желание. Така, това беше от мен. Този клип беше малко кратък. Благодаря, че гледахте. Дано съм помогнал. Аз бях Vol 130 и чао от мен.